Какво е общото между пчелите и белите мечки? Явно не е размерът. Всъщност, общото между тях е, че и двата вида са застрашени и съвсем скоро някой от тях може да изчезне. В книгата Белите мечки, по един много забавен и красив начин, самите мечки разказват на децата какво се случва с техния свят, как ледът намалява и как това се отразява на техния живот. Също така се обясняват и начините, по които това се случва. Защо? Защото ние хората замърсяваме Земята прекалено много и тя не може да се възстановява достатъчно бързо. В книжката са предложени и начини, по които самите ние като деца и като родители можем да помогнем и да спрем това замърсяване и да спрем това застрашаване на важните видове. Накрая има обобщение с идеи и, разбира се, малък речник, който обяснява интересни термини от живота на мечките, но също така и от нашия индустриален живот. Можете да намерите книжките на нашия сайт cleverbook.net.